Днес изпращаме нещо специално. Това тук е най-продаваната камина в България. Който от вас не я е виждал, запознайте се с модела K1 на производителя Прити. Сигурно се чудите как мога толкова уверено да твърдя, че това е най-продаваната камина в България. Само ние като търговци и дистрибутори на Прити продаваме стотици бройки от този модел всеки сезон. Аз съм убеден, че всеки един от вас има баба, дядо, вуйчо, леля, чичо, братовчет или най-малкото приятел или познат, който има тази камина в дома си или в къща на село. Защо този модел на Прити е най-продаваната камина в България? За 192 евро получавате камина с компактен размер и мощност 9 кВт, достатъчна да затопли повечето холове с трапезарии и кухни в България. Лесна за почистване и употреба, тази камина ще служи вярно до гроб. Напишете в коментар дали вие имате такава камина или сте я виждали някъде, когато сте били на гости на близък или познат. И така, това е Прити K1, най-продаваната камина в България. Можете да я намерите в Стоплиме.